А другото, че имаме с олива. Знаеш какво? Отигам. Ти стане така. Сега. Тя си ги местим на момето. Това вместо момето. Тук стакалета. Моя тебе пражи зо. Си чека да одат. И тук на плажи. Ще одат на плажи. Тук ще одат плажа. Асава. Соедо. Стакалета. Моя тебе пражи зо. Си очера. Суца без тай. Иде трай. Стой, стой. Ти одат. Стой, стой. Так. Стой, стой. А прави зо. Лица тека. Сърцеца. Ръчате. И вот. Блютите. Хайде бъде. Бебе, Божи, детско. Его бебето. Пепа и Джордж. Види го? Види го бебе. Тук се седа, ево го бебето. На кубичката. А ево ги возят. Котова си извозят купите. И тук чакай тук. Имам да котова и котова. Бе, колко. Кото? Няма никой, бабо. Няма никой. Няма никой. Няма никой, бабо.